Елелика, пепелика, докатана, домадана, 27, другомен, черевия, рошлия, тамбе, кукурек, мижло. То го скриваш така. И продължава елелика, пепелика, докатана, домадана, 27, другомен, черевия, рошлия, тамбе, кукурек, мижло. Скриваш и той и пак продължава. Все така, докато си скриеш всичките пръстчета. Запомни ли, баба? Аз съм баба Мари, съм на 80 години. Аз съм баба Крема на 80 и кусор. Броеници има много и те си избират децата. Например, моята внучка много обича, не знам защо, смок свири на върба, сбирайте се жабчета, едно жабче немаше, майка му го търсеше, стой, жабченце, ще оженим кака ти, ще ти купи чехлички, дето ходиш там да тропкаш, дето стъпиш там да пукнеш и като кажеме пукнеш, тя се смее. Анче, капитанче, колко е часа? 2:30, кой ти каза? Мишката ми каза, детя, горе на тавана, що работи там. Плете дантели, бели, жълти, сини и червени. Аз се казвам Вера Терезийска и съм на 75 години. Броилка, едно шише пълно с мастило, се разляло. Кажи какъв цвят има то. И това дете, на което се е паднала с ричката, то всъщност е изгаря, или пък то веднага, ако е за гоненица, ако е за криеница, то е играча. Или пък докато всички излезат, това, което остане, то ще бъде или да гони, или да жуми, ако е на жмичката. Друго онче, бонче, щупено пиронче, риба штука, махай се от тука и пак на сричка така. Пак това, по този начин. Андан, филиби, годан, дан, карака, сипето, вие пишете паремо, ренго. По-рано не е имало компютър, не е имало нищо. Играеме цял ден, като се запретаме некъде у калта и си играеме там на дупки, на разни игри, на гоненица. Около паметнико и се наредиме момчета, момичета и играеме. 2 са малко, 3 са много. Един гони, едно тича. Тича и като застане пред некого, онова отзад, ако не тръгне, с каишо. Омага го и па обикаля. Цял ден играх и вечерта се ожених. Играта се казва с долу, идеме 2 калуджери. Играят на 2 редички средата, едни отдолу и отгоре. Момчета и момичета, смесено. И пееме. И се хващаме за ръка. Всичките се хващаме за ръка. И тръгваме нагоре. Напред, назад, напред, назад. Напред пееме. Оздолу идеме 2 калуджере, калиноле моя, малиноле твоя. Другите отпеват. А ние отстъпваме, а другите настъпват. Едни срещу други. Ние идеме 2 калуджере, калиноле моя, малиноле твоя. Първата част на отиване, втората на връщане. Тогава тръгва голямата група, пак към тех двете. Като идете, какво търсите, хей, калиноле моя, малиноле твоя. Уния пак идват двете. Ние търсиме добра девойка, хей, калиноле моя, малиноле твоя. Почват големата група. Като търсите, изберете си, хей, калиноле моя, малиноле твоя. И те двечките идват. Избрали сме си най-убавата, хей, калиноле моя. Но преди да кажат хей, вече едната си я заграждат двечките и си я завеждат. И стават 3. Но пак пеят. Ние оздоли идеме 2 калугера и така, докато вземат всичките моми.
кри, кърпа. Това е наоколо, като тичаме, да. Да, кри, кърпа, кучето, дърпа. Па на грънци. Пускам кърпа, се играе, няма значение колко деца, като всички са в кръг и са седнали. Обикновено на ливада трябва да бъде чисто. И едното дете взима кърпа, всички са си сложили ръцете отпред, а едното дете минава, държи в ръката си скрита една кърпа. И прави лъжливи движения, като минава за децата, все едно, че пуска. Но не пуска навсякъде, пусне само на едно дете. През това време то трябва да си държи ръцете отпред. Но като мине, пускача може да пипне без да гледа. И ако я набара кърпата, става, тича и вече става то ще пуска, но ако го стигне, го тупа по гърба, дето го надхитрило с други думи. Но ако не се усети или не напипа кърпата, този, който я е пуснал, идва до него, вече е обиколил кръга, идва до него, тупа го и казва първи път годен. Първи път. Продължава да пуска. Ако следващото дете си хване, сменя се, но ако едно и също дете до третия път пак така не е усетило, че има кърпа, тогава вече му наричат. Да видят кое за кого ще се ожени. Взимат едно от другите играчи, едно дете, отиват в страни и наричат два пръста. Едното, ако е момиче, това, което е седнало, изгорелото, така да се каже, наричат тук две момчета. Примерно Иванчо и Стоянчо. Отиват при детето и казват, избери си. Иванчо или Стоянчо, обаче те не му казват кое какво е, избери си един пръст. Хваща той един пръст, те му казват, че това е еди кое си момче и всъщност ги годяват. Дали се едно станала сватба. И отново продължава играта. Първата и най-опасна беше тази игра и казахме жилка, защото жили. Тя може да бъде направена тук с такъв ластик, едно хубаво дърце, читалесто от люлека, за да може камъка, като го стелиш, да мине от тук и да оцелиш някой връбче. И така ловехме връбчета. Класическата стрелба е с ето това нещо, което се казва прашка. Така да се върти топката. И в определен момент, точно така, в определен момент пускаш другия край. Ама не пръста. Другия край го пускаш. Просто го пускаш и той си излита. И заминава. И така държиш опъната. Тя може да си въртиш колкото искаш, както искаш и го пускаш. Нали? С сила. Цял ден е дълъг деня с крави, овци. Играехме на, сега се казва, хокей на трева. А ние му викахме простичко на свинки. Има изкопана дупка и ето това нещо, така с тоягите. Аз бия, ти си оттатък и по обратна посока и ние се стремим да стигнем до дупката и да го вкараме вътре в дупката. Другата игра беше да играем на чилик и мачка. Това е чилика, едно дърво, което се задялва така, че тук да е скосено, а от другата страна в противоположна посока. И се слага ето така, с стояшката го ударяш, то подскача и трябва в този момент да го удариш да бяга нататък. А там другия играч
трябва да седи с пълтото си и да посрещне и да хване чилика. И ако не успее да го хване, ще го удари я по главата, я по ръката и това му е наказанието. Докато го хване. Хване ли го, той почва да бие, а първия, който е изпуснал играта, отива той там да държи. Тя да не чупиме нещо некъде. Зимно време, понеже тук сме в планината, се празаляхме с тези шейни. Ръчно производство. Ето една малка шейничка, която се наричаше санка. Това е малко славянско саня, което значи шейна на руски или на славянски, и която е вързана с един болт към тази дъска. И то може така да се движи, за да изпълнява ролята на кормило. Събереме се всички деца и се наредиме с стоядите и клёскаме. Значи е така, дараш. И то отива дървото на... Ама винаги на поляна и малко стръмната повече да отиде. И накрая, кое дърво е от всички най-малко отишло надолу, най-близко до нас, наказанието му е да отиде да донесе другите. Всички дървета и пак на нова сметка. И така си намираме работа. Една пак така по-малка тояшка, забито в земята и замераме се от определено место всички. Кой ще удари и свали. Такива игри. Най-често всички, смесено и момчета и момичета, играехме на гърнета. Играта се играе от нечетен брой деца. Всички се нареждат в кръг, едното дете отпред клечи, другото стои зад него право. А това, което е тека, свободното, е, така да се каже, търговец или който иска да купи гърнета. Седналото дете е гърне, това, което стои е собственика или нарича се там баба. Бабата на гърнето. Отива търговеца при бабата и пита: бабо, продаваш ли си гърнето? А тя казва: продавам, залагам, на турчин го давам, тебе пак го не давам. Хващат се двамата за ръце и в обратни посоки тичат, обикалят кръга и всеки трябва да достигне до гърнето. Който пръв стигне до гърнето, остава негов собственик. Другия продължава да пита следващото гърне е неговия стопанин, докато си изредат всичките деца. Продавам, залагам, и тръчу и давам, те пак не го давам. Титъра така. Но обикновено титър, когато да си играем на титъра, значи така, хващат се камъчетата и така се направят във въздуха и така тук моите пусти са много криви. Такива сега са се дървили. И ето тук трябва да застане. Първо едно. Камъче с камъчета. Взимаш така, хващаш го тук, дигаш го и го хващаш. Взимаш. След това две камъчета. Пак така. Във въздуха, в ръката да ги хване. И после пак ги дигне нагоре и да ги хване. После 3, докато стигне до 5. Това е титра с 5. И така, който ги успее да ги хване всичките, е победил.
Цветице, моме цвето, јо блага се, мома цвета. Цветице, моме цвето, състояна левенина. Цветице, моме цвето, стоян вика, ке те краднем. Цветице, моме цвето, цвета вика, не мош, не мош. Цветице,